Митко Велики и продължаваме нашата поредица. Извинете, че казах в един клип, че се спра, но ми се оказа, че трябва да я продължа. Постигна нощта без вас. Това го направих, когато не снимах. Това го снимах, това. Сега имаме мишна. Малко да го разходиме коня. Ето. Ето. Тук е пълно слайм, бе. Мале, трябва да се върнем сега да грабим това Iron Choke. И дами и господа, аз знам какво правите с моят канал. Хейтерите са какво да правят. Хейтерите сте вие пълни идиоти. Не се обиждате, просто са гадни. Вие не знаете какво е YouTube. Нямате канал първо на първо, после ми викате, че аз съм нуб. Аз имам клипове, бе. А вие нямате поне 30 и няколко абоната. За други, които не са хейтери, браво на тях. Ама и в тази мина открихме редстоуна. Вижте колко айрон тук. Айрон уре. Дами и господа, открихме айрона, който ни беше нужен. Нашето оцеляване. Значи в другата пещера се оказва редстоуна, извинете за това. Ще спра докато го открия. Дами и господа, сега е ред да правим нещо друго, да копаме тук, където почнах. За нещо друго. Деби! Дебел вилиджър, мазе! Ще отиш ме? Какво е това? Това дъма ли са? Или нещо? Нищо, I can see anything. Вау, дъмата. Какво е това? 3 засегам. Много лошо. Трябва да вземем. Where's diamond? Чакай. Чакай, да видим ли. Чакай, да видим тук. И как нямаме... Тук си направихме неща. Това е яко. 4 дъма, 5 дъма. Ще спра докато открием нашия редстоун. Нещо. Не го открихме. За сега ще оставим тези блокове всички. Да, открихме лава. Какво е тая лава, бе? Лава. Да, открихме лава. Малко имаше по-надолу в пещерата лава. Ние открихме, което нуп. Тук нещо искаш. Вау, голд. Yes. Yes, гол. Гол в десетката. Ще оставим не. Сега ще завърна тук, като излезе. Дами и господа, вижте. Да виждате някакви кончета. Не. Yes. Някой Не. Извинете за това, че сега печеме. Връщаме диамантите. Имаме специално такова закон. Направихме си много такова.
Да видим това. Имаме ли право на Enchanting Table? Имаме този Enchanting Table. Трябва да направим теблето. Пистън как се прави? Много интересен пистън се прави. Enchanting Table, Enchanting... да, тази книга. Имаме право да имаме Enchanting Table близо. И къде е той? Обсидиан ни трябва. Не. Не може. Така. Това е на нашия клип.